обсъдим по официалната страница на Деян Неделчев във Facebook, изпълнителят определя своя стил като смесица между поп, фънк, джаз, сол, R&B, AC джаз, смут джаз и опера. Русенецът цял живот се занимава с музика и е имал редица изяви на различни сцени. Всички помним песента от детското музикално шоу като Лъвовете, която е в изпълнение на още младия изпълнител. Но истинската слава го връхлита, след като неволно преобръща представата на българина за шоу-бизнеса с сензационното парче от Икебана «Дървесата ги боли». Регистърът на гласа му е 4 октави и певецът се гордее с факта, че от малък успешно имитира примата на българската музика Лили Иванова, а любимата му нейна песен е «Камино». Дълъг е пътят на твореца между времето, когато още на невръстна възраст стои и пее на брега на река Русица с единствена публика своите баба и дядо. До последния му супер-мега хит «На полянката». През годините Неделчев печели множество призове и награди, сред които са високо престижните – златен медал за певец и сребърен за група от казармата на фестивала на армейската художествена самодейност в Бургас. Както и почетната награда на Международния песенен фестивал Южен Пасифик в курорта Меркюри, раят на сърфистите в Австралия, за песента «Златно моме», изпратена там по ноти. Освен това, певецът се изявява и като солист на ансамбъл «Магистрали» към Министерството на транспорта в София и солист на ансамбъла на строителните войски, с който прави турне в Съветския съюз през 1990 година. Дълго време работи на Канарските острови като член на шоу Bee Gees. В момента Деян реди хит след хит, а видеоклиповете към парчетата са, меко казано, провокативни. Лириките на Неделчев са неповторими по стил и форма, доказателство за което са текстовете на песните «В гората», «Дъртака» и, разбира се, «На полянката». Не си спомням точно кога пропях за първи път, но майка ми Емилия казваше, че съм бил 3 годишен. Този божи дар ми помогна да постигна моята единствена мечта още от детството ми – да пея и да стана известен. Това казва българският Стиви Уондър, както го наричат в определени кръгове. Не знаем какво да очакваме от него, но сме убедени, че Деян Неделчев няма да ни остави да скучаем. Очакваме с нетърпение следващото му хитово парче и му желаем творческо вдъхновение.